to snimam, da to dam na majke, kada je si došla. Bremen na da tiče tu kakav čarko. Снима и мене, сега снима видео. А има хора под видео. Калин Кавала, аз съм в Кавала. Чай! Качим на ферибота, тразем на чайките и мам-мам. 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 Аз трябва да се държа, като се качвам. Не се държиш за уй. Единия път минахме за другия път. Чувак на тук.